Да, аз съм, казвам, Бонка Младенова и съм кмет на село Сеновак. И дойдохме да почетем паметта на загиналите, да изкажем своите съболезнования към близките и семействата на загиналите и да се помолим за здравето на тези, които пострадаха тежко. Бързо възстановяване. Да, може също. Ето там има една... Само тук оставете питите с... Още пита. Да, източник жизни и двера из която да обряжди аз под покаяние. Не си, Господи, научи мя.